Айде, мам. Айде първата лъжичка. Ам. Айде, слънчице, готе. Айде. Не ти ли харесва, мама? Това е кашичка. Да, бебенце започва да папка кашички. Ам. Айде. Браво на детето. Браво на детенце. Айде още малко остане. Браво на мама на слънчицето. Браво, бебенце. Ехе. Браво. Браво, Нади. Браво, мама. Въртележката ти е по-интересна. Хе-хе-хе.